Здравейте, приятели на The Little Gym! Аз съм тичър Мила и днес продължаваме с нашата рубрика Arts and Crafts at Home. Днешната тема е макаронена. Аз много обичам макарони, а вие? Днес ще си направим шарена украса за вкъщи с макарони. Готови ли сте? Аз съм готова и нямам търпение да ви покажа. Хайде да започваме! Необходимите ви материали са макарони, но трябва задължително да бъдат с дупка, буички, темперни или акрилни и едно въженце. Моето е преща. Това е всичко. И сега да започнем с отцветяването на макароните. Взимаме макаронче, избираме си някои от любимите ни цветове и внимателно го отцветяваме от всички страни. Моето е готово. А сега ще си избера зелено. Стана много хубаво, нали? Оставаме ги да изсъхват. Сега ще го отцвета в жълто. Много обичам жълт цвят. Готово. И едно в синьо. Готово. Моите първи макарони са готови. Сега ще отцвета и останалата част в различни цветове и след това ще ви покажа с какво продължаваме. Сега ще изчакам да изсъхне боята на макароните, а след това ще ви покажа как да си направим украсата. Моите макарони изсъхнаха и сега започваме с нанизването. Взимаме си връвчицата и аз ще редувам моите макарони, за да стане по-шарена и по-хубава нашата украса. Първо ще започна с червено. Дупките са големи, затова ще бъде много лесно да нанижем тези макарони. Ето, готово. Сега, след това ще си взема зелено. Нанизваме и зеленото. После ще си избера синьо. Ето така. Продължавам с жълто. Та-дам! Сега ще продължа и ще нанижа всички, за да видим накрая какво ще се получи. Да започваме!
Моята украса стана много шарена и много хубава. А вашите как станаха? Ами, надявам се, че много сте се забавлявали и че много ви е харесало. Чао от мен и до следващата седмица. Браво, Мила! Чудесно си!